Napravi muzika. Da. I pod vodom. U pilotu.
stvari pa vijete. Ne me jako. Da. Baš ti da, ne snima. Ili pa това тук цялото в блеф. Ама ако е блеф, дете ще го съберат за уши и затвор да не е. Да, що ти викам. И тия се правят измачкани. И сега на Робин гледа, чек да видим да си изпадат. Да видим кои ще го изпитаме. Cara, o mundo sabe. Ontem? Me deu uns Да. Ще видим. Ще си ги прочитаме. Най-новата играчка ми. Най-новата играчка. Ще видим да си изпадне.
Boga, posle reći će kod tebe. Ale mianowicie